На 14 февруари празнуваме Трифон Зарезан или Деня на лозаря. 150 години организирано честване на празника отбелязаха в винарската община Сухиндол. Точно по обед лозята бяха зарязани по стара традиция за здраве и добра реколта. Това са част от последователите на първите сухиндолчани, които преди 150 години за първи път са отбелязали Трифон Зарезан. Винарската община е сред малкото у нас, която не само поддържа, но и добавя лозови насаждения в масивите си. Новите лозя са около 1000 декара. Така в Сухиндол вече се отглеждат близо 5000 декара лозя. Това е началото на празника. Зарязваме лозите, за да бъдат здрави, за да бъдат живи, за повече берекет. Сега ще видите, след като зарежат, също ще полеят с вино. Всичко това си прави, за да бъде наистина една плодовита година, хубава година, да бъде изпълнена. Живо ли е лозарството и винарството? Абсолютно. Въпреки, че вече не се гледат такива масиви, каквито бяха преди време, духът си поддържа от хората. Освен с лозята си, на днешния ден местните се гордеят и с името на своето читалище – Трезвеност. И с това, че града е дал снимката от старата двулевка, на която е сухиндолчанката Кина Гърбова, която се радва на добро здраве. В Деня на лозаря традициите и бита, свързани с лозарството и винарството, се предават ритуално от поколение на поколение. Постапе на мамото и момиче, изгори мамо, умори ма, сухо дърво мамо направи ма, дегирипено перонико, бял трендафи указан лъжки, бяло грозде сухиндолско.